Така. Ох, Габриелчо май пак е заспал. Нека да идем да го събудим. Габриеле, ставай! Какво? Днеска ще приключенстваме с нашите доминатори. Нека да изядем една бисквитка за кораж. Така, хора, днеска ще приключенстваме с нашите доминатори. Като терена е по-различен, защото дисконектна и направихме наново и двата. На Габриел, за малко е по-различен, но моя е както трябва. Цялата работа я правих аз и това ми отнема малко, горе-долу около час. Аз нищо не правих. Аз просто си гледах YouTube Shorts. Мали как завъртя. Сега ще се като се качваш. Сега ще се надяваме да се спалне торнадо. Нали? Да. Дистанция. Аз не ти виждам стоповете обаче. Колко и аз не си ги виждам. Да знаеш, карам горе-долу около 50-60 км в час. Аз не мога преценя, чакай да видя. Аз карам горе-долу с 60. Шак са босна, Габриеле, дрифтя. О, то кама, когато го боснах, се премести. Да. Тук много внимателно, защото ти брат има такива невидими такива хълмчета. Затова на по-ниска скорост. Да, горе-долу около 20-30 км в час. То аз карам от второ лице, чакай. Да, аз карам някъде там. Ай! Не знам какво. О, ето за това не трябва да даваме пълна газ, защото давам пълна газ. Добре ли си? Да, за малко ще се блъсна. Коста! Малко ти стърчи главата над колата. Знам, на мен малко ми изтърчи шапката. Иначе, той Габриел беше прегледал клипчетата, изгледал ги. Внимавай. Щупих всичко. Казах ти, внимавай. Нали, всичко имам предвид прозорци. О, не, фък. Преляме прозореци на покан. Стой, бе! Нищо, чакай. Ръчна. Бърз монтаж. О. Ново стъкло. Алиекспрес. Нашия любим Алиекспрес. Купихме стъкло от Алиекспрес. Забравихме между другото и това да пуснем. Брат, ти си готов. Когато ти е абсолютно добре. Те стъклоца, бе. Аз ги спалнах. Така. Ти включи ли си сирените? Аз нямам. Дай да сложим. Стоп. Там. Между другото, хора, ако искате такова видео с туториал за лесни ракети, пишете в коментарите в тази игра. Нали? Имам идея!
Каква? Можем да направим, нали, да си таковаме имената, нали, в Roblox и брат да таковаме, да играем с нашите любими сабскрайбъри. Или какво беше? Сабскрайбъри са? Това беше? Да, също. Опа. Да ги видим какво знаят, какво, защо. А ти можеш ли да пуснеш, такова на живо видео? Не, трябва пак да пишат до YouTube. Габриеле, сирената ми заседна. О, дай. Ти. О, Добре, чакай. Знаеш къде ще се обочна? да, така. Абсолютно реш. Аз все още продължавам да си ям моя сандвич. Браво. Знаеш какъв е вкусен? Ти, що му казваш, значи е вкусен. Добре. От тук можеш е тук да го обслужваш отгоре. Който не мисля, че е много хубаво. Какво ще се промени? Абсолютно нищо. Освен визионността. Аре. Внимавай! Точно по пътя карай. Тук внимателно, по-бавна скорост. Внимателно, човек! Внимателно е килеш. Внимателно, бавно. Сваля скоростта малко по малко. Пак щупих. 40 км в час. Добре ли, пак щупих прозорец. 40 км в час държим. Бързо правете път. Явно част 1 загубихме нашия... Ето го и ботът, брат. Той. Ой. Ко? Не, няма да заседам. Едва ли има спасение? Газ. Има. Май за моят доминатор повече няма спасение. Да, ти както не можеш да караш. Жив си. Обаче ще ти препоръчам, ти даже нямаш тежест. Ти не си ми сложил? Забравяй! Ще се возя при теб. Чакай, ти не дей да отиваш там. Затвори вратата. Там не трябва да се отива въобще. Чакай, къде е стълче? Трябва ми стълче някой. Скибиди тойлет става ли? Не. Аз ще ти спалня столче. Добре, имам идея също. Много се так, дай, пусни. Колко минути вече си е такова? 9. Благодаря, че ми го застигнал. 9. В 9-та Това минута. пъти не става твърде високо. В 9-та минута загубихме едната количка. Жалко. Сядай. Чакай, искам си взема моя верен другар.
хубаво прелепнал. Да, това е готина технология. Сега малко по-внимателно и може ли да караш? Като видя какво се случва, когато Ти не някакъв... можеш да караш просто. Ти нямаш шофьорска книжка, не че аз имам. О, Габриел, дай на тази кашичка се отбий, за да спре епизода. Така. Най-модерната врата. Врата 3000. Ох, как мога. Така, приятели, благодаря, че гледахте, абонирайте се и от мен, чао!